Здравейте! Аз съм Велико от Dynaphos. Днес ще направим един риг за телефон, с който да си улесним снимането на видео. По-скоро акцент на днешното видео ще е самата клетка, която държи всички аксесуари, включително и телефона. Наскоро пристигнах в шоурума на Dynaphos тази клетка и аз при първото ми разглеждане доста се впечатлих от нея, не бях виждал до сега такава. И днес ще ви разкажа малко по-подробно за нея, нейните функции и въобще как може да се ригне и да се използва, така че снимането на видео с телефон да стане значително по-лесно. Ето това е супер клетката на марката Moment. Нека да разопаковаме кутията и да видим какво има в нея. Инструкции за употреба на клетката и пристъпваме към разглеждането на самия продукт. Супер клетката на Moment, която е за ригване на телефон. Това представлява самата клетка и тук в една кутийка отделно хората са сложили USB Type-C кабел, който ако се ползва iPhone с стандартен Lightning няма да стане, ще трябва да си вземете или предполагам имате преходник за Lightning USB-C. В случая моят телефон е iPhone 15 Pro и е с USB Type-C, така че този кабел ме урежда напълно. И това е всичко, което съдържа кутията. Гола клетка с един кабел, но не каква да е клетка. Самата тя представлява хъб с най-различни ходове, където могат да се включат най-различни неща. Даже и човек в първи момент да се зачуди за какво са всички тези неща, няма да се чуди много дълго, защото с бели букви си е написано много точно ясно за какво се използва този вход. Първият вход, който е USB Type-C, пише Phone. Логично е, че с това кабелче трябва да вържем телефона към него. След като вържем телефона към това кабелче, стават активни всички останали портове. Втория порт е за зареждане. Ако имаме външна пауърбанка, батерия или даже и в тока, чрез USB Type-C може да включим тук и по този начин ще ни се зарежда и телефона. Този централен вход е за SD карта, приготвил съм една. Направено е така, че да може камерата от телефона да записва в SD карта, а не на телефона и по този начин може да спестите много място. Няма смисъл да си хабите място на телефона, като може да записате всички видеофайлове на отделна SD карта, която просто така иначе ще отиде в компютъра, за да монтирате, да си обработвате, ако монтирате на компютър, разбира се. Аз предпочитам да е на компютър. Почти никога не съм използвал вътрешна апликация на телефона за монтаж. Следва 3,5 мм вход за микрофон и 3,5 мм вход за слушалки. Реално тук може да си сложите микрофонче, приготвил съм едно, което е с 3,5 мм и от тук да си слушате с слушалки звука, който се записва на телефона. Следващия вход е пак USB Type-C и на него пише Data. Тук може да вържете външно SSD и реално пак от телефона да записвате, в случая не на карта, а на външно SSD, което е също много добър вариант. И това не е всичко. Тук скрит в тази ниша има Full HDMI изход, откъдето може да си дръпнете HDMI кабел към външен монитор и реално каквото се вижда на телефона да го виждате на външния монитор. Супер екстра. И в другата ниша от другата страна има още едно USB Type-C, отново за Data. Реално, ако ви е по-удобно да вържете външно SSD с кабел в тази ниша, ако примерно сте го закачили някъде тук, ще ви е по-удобно да го вържете тук. Ако е някъде отгоре, отдолу или тук, ще ви е по-удобно да го вържете тук. Така иначе имате две опции за Data кабел. По средата държача, който е за телефон, е на 6 грамче, което 6 грамче са го поставили ето тук отдолу. Трудно е за вадене така. Трябва леко да се натисне, за да излезе от тук. Така че с това 6 грамче може да развием тук тази стойка и да я местим в зависимост от това колко ни е голям телефона, къде искаме да го поставим, дали сме сложили отпред филтър. Въобще по наше желание може да го преместим в хоризонтала почти от край до край. Ще го поставя леко тук, защото преди малко установих, че тук ми може би най-добрата позиция. Затягаме и си връщаме 6 грамчето обратно, където си седи. По принцип може да се използва клетката, само вързан с кабел за телефона, но е доста по-неудобно. Звука ще ни е звука от телефона, нямаме допълнителна светлина, ще си записваме в телефона, няма да имаме дръжки, с която да я държим. По принцип може да я хванем и така, но с две дръжки отстрани е много по-удобно. Долната основа на самата клетка е Arca Swiss стандарт и може директно, без да се налага да вързвате отделна плочка, да я сложите на глава, която е Arca Swiss стандарт. В случая тук съм приготвил един статив, който махам на неговата плочка, взимам тази клетка, слагам си я на главата и ако имате видеоглава с Arca Swiss плочка, по този начин става повече от перфектно. Също така в двата края, долу на основата, има гумички, които поставени така на някаква повърхност, знаете, че няма да се хлъзне. Ето цялата маса се клати, но клетката не мърда. Било стъклена повърхност, някаква мебел,
Въобще хората са го измисли много добре в това отношение. Мисля в момента да сложа доста неща върху нея, за да я направя по възможност още по-функционална и да записвам много по-качествена и добра картинка. А сега нека почнем надграждането на тази клетка с двете дръжки. Взел съм две дръжки на SmallRig, които избрах да са възможно най-бюджетния вариант. Хубавото другото на тази клетка е, че отстрани страницата, горната част и тази страница са НАТО стандарт. И всяка една дръжка, която е с НАТО закрепване, може да се постави на тази клетка по този начин отстрани. Така, клетката вече има дръжки. Сега ще сложа отдолу едно стативче, отново на SmallRig. В долната страна на тази клетка има сигурно над 20 броя 1/4 инчови резби и по средата има една резба 3/8. Така ще сложим стативчето тук точно по средата, защото до 3/8 има и 1/4. Настойката, която е за закрепване на телефона, отгоре има hot shoe и отзад има 4 броя 1/4 инчови резби, на които смятам да закрепа ето тези държачи. В случая един държач, втори държач съм си приготвил да закрепа евентуално Powerbank или SSD. Но този държач ще го сложа тук, за да мога да закрепя този монитор. Сега ще закрепя отдолу, ето тук на това място, другата стойка, на която ще сложа Powerbank-та, за да мога от нея да дам ток на телефона чрез този хъб. На телефона смятам да му сложа този Varial ND филтър, който съм го закрепил за ето тази стойка отново на момент за закрепване на филтри за телефон. Единственото неудобно за тази стойка за филтър ще се закрепва по този начин. Самото лице се слага отпред, а отзад леко се притиска посредством този болт за дисплея. И тук леко скрива самия дисплей. Ако имате нещо важно, което трябва да натиснете тук, няма да мога да го натиснете, ще трябва да развиете, да натиснете. Сложихме телефона, сега е време да го вържем с хъба на клетката, за да може да станат активни всички останали портове. Така, ще го вържа от тук, за да не ми пречи кабелчето. И ето по този начин го слагам в първия вход на USB Type-C, където пише Phone. Сега вече телефона може да приеме от хъба всичко друго, каквото закачим за него. Захранване, SD карта, микрофон. Сега тук на тази стойка ще закрепим и монитора. Мониторът е много простичък за управление. Отстрани има един бутон за включване и изключване, два бутона за намаляване и увеличаване силата на яркостта и един USB Type-C вход за зареждане. И ето така че да не пречи на филтъра на камерата. Избрал съм този малък и много симпатичен микрофон на Deity, доста бюджетен, но с прекрасен звук. Понеже 3,5 мм вход за микрофон се намира от тази страна, смятам да закача микрофона на това hot shoe, за да минава така горе-долу тук кабелчето и да не ми пречи много. Сложим и това малко и много симпатично осветление на Godox, също много лесно за управление, включване и изключване, режимите и силата на светлинния поток, съответно USB Type-C за зареждане. Така, сложихме всичко, вързахме камерата към хъба и понеже аз лично имам реално някакво място в паметта на телефона, но не искам да си я използвам и съм си приготвил една SD карта, 260 като скорост и мисля да записвам на нея. Предварително вътре съм си направил една папка iPhone и сега на камерата ще кажа да записва файловете в тази папка. За да мога после да извадя картата, директно да си я сложа в компютъра, да си копирам на някакъв друг твърд диск и да си ги обработвам файловете. Ето по този начин поставяме картата тук и телефонът директно ще си я разпознае като ново устройство и като някакъв външен хард диск. Понеже, както знаем, екрана на телефона ще е включен докато снимаме видео непрекъснато и това хаби доста батерия. За да се подсигурим, че ще има достатъчно време за запис, може да сложим някаква Powerbank. В случая аз съм избрал една много малка, моя лична Powerbank, но може да сложите всякаква. Ако ви е статичен, седи на бюрото, снимате някой друг или се снимате себе си, може да се включите директно към тока. В този начин захранването го вкараме във втория порт, където пише Power. Ето вече телефонът ни започва да се зарежда. И по този начин рига е готов и може да започнем да снимаме. Остава ни само да вържем телефона с този монитор, ако сме в селфи мод и искаме да ползваме предната камера, която е по-добрата камера на всеки един телефон, за да се снимаме. Това нещо в случая става доста лесно. Включваме монитора, задържаме малко бутона за Power, монитора се стартира. И сега от настройките на телефона трябва да изберем мрежата, която е създал този монитор. Влизаме в Wi-Fi настройките и избираме мрежа SmallRig Monitor. След като се конектне към тази мрежа, влизаме в режим Screen Mirroring и избираме SmallRig Monitor. И в момента крайните трябва да са дублирани. Което виждаме отзад на телефона, виждаме отпред на монитора. В случая стартираме апликацията за запис на видео.
И така телефон става в селфи мод. Можем да се снимаме и да виждаме реално какво снимаме на този монитор, когато ползваме предната камера на телефона, а не селфито, която е отзад. Забравих да включа лампичката. Пускам я. Пускам запис. И ето перфектното селфиране. Имаме осветление, имаме микрофон, Varial ND филтър, монитор, на който да виждаме какво снимаме. И ако сме в този мод и снимаме напред, имаме и две много удобни дръжки, с които камерата става почти като статив или гимбъл. В момента всичко, което записах, е на тази карта. Става само да я извадя, да си я сложа в лаптопа и да почна да монтирам. Ето сега ще покажа как може да се върже този телефон чрез тази супер клетка, която по същество представлява хъб, към този външен монитор, в случая на Atomos Shinobi. И реално всеки монитор, който има HDMI. Взимаме си един HDMI кабел и го слагаме в гнездото за HDMI, което, както казахме, е тук скрито в този улей на клетката. Вързваме го и с HDMI на монитора и в случая този монитор ще го захрана с външна батерия. И вече на монитор имаме това, което снимаме с телефона, т.е. което виждаме през предната му камера. Така че този хъб същество е нещо много полезно. Така да мога да вържиш 5-6 неща към една букса на телефон, е супер оферта. За хората, които снимат видео предимно с телефон и искат да надградят, тази клетка хъб, наистина супер клетка, както се е кръстили в името, Super Cage, би била много полезна. Тази клетка според мен си заслужава доста. Ако искате вие да я видите на живо, защо не да тествате вашия телефон дали ще стане с нея и как може да използвате функциите й, заповядайте в шоурума на Dynaforce, за да я тествате. Чао от мен!